Най-четената книга на всички времена е Библията. Много от вас, уважаеми зрители, предполагам, имат тази книга в домовете си. Според повечето хора тя учи на смирение. Но дори и тя дава право на два избора. Първият е, ако те ударят по едната буза, да обърнеш и другата. Тоест да бъдеш смирен и да приемаш това, което се случва. Втория е прям и директен. Око за око, зъб за зъб. На мен ми харесва втория избор. Защото има едни хора, по които здраво око и здрав зъб не трябва да останат. Ние с вас си ги преизбираме на всеки 4 години и не само им даваме другата буза, а направо разтваряме бузите. Имам чувството, че преди 20 години сме се напили и сме си татуирали отзад, моля, заповядайте. И те на всеки 4 години го четат и се възползват. Затова нека го приемем лично. Нека, когато поредният тъп политик се държи като богоизбран и вреди на вас и на вашите близки, приемете го лично. Защото народ не е някакво абстрактно понятие. И те, като се ебават с народа, всъщност се ебават с вас. Ебават вас лично. Правосъдието няма да ви помогне. То е мудно, безлично и отгоре на всичко е тяхно и работи много интересно. Ако пребиеш крадеца в дома си, ще те осъдят. А ако стреляш по магистралата или откраднеш 100 милиона от държавата, със сигурност ще ти се размине. Затова, ако искаме правосъдие, трябва да си го вземем сами. Трябва да го приемете лично. Когато откраднат пари, приемете го лично. Когато ченгета се правят на журналисти, приемете го лично. Когато двама брати се държат братски с цялата власт и разиграват полицията, приемете го лично. Трябва да разберат, че сме опасни. Тогава ще ни взимат на сериозно. И когато за пореден път ни кажат, че такава е политиката, че така върви света, че ние сме малка държава и от нас нищо не зависи, теглете им една майна. Направете го лично. Завиждаме на французите, американците и гърците, че при най-малкото накърняване на техните права излизат на улицата. И няма защо да се очудваме. Това са нации, които още преди 200 години са си направили труда да напишат едни думи черно на бяло, да ги помнят и да не позволяват на никого да ги забрави. Декларацията за независимостта на Съединените щати казва, че ако една форма на управление стане деструктивна, народът има правото и, забележете, задължението да смени или свали тази власт, да установи ново управление, с което да си гарантира сигурност и щастие. Същото го пише и във Френската декларация за правата на човека и гражданина. Наричат това нещо право на революция. Така че, уважаеми зрители, не забравяйте, че всичко зависи от вас, от нас. Аз моя избор ще го правя. Според мен и вие трябва да направите вашия. Аз мисля, че е време твоята лична революция да започне. Имаш правото, имаш и задължението да нямаш милост. 7-8 представя No Mercy. Да спът цяла нощ телевизия. Очакват се проливни дъждове в Киргизия. В щатите криза, Исландия фалира. А защо така се случва, май никой не разбира. Гледам стари филми, слушам стари парчета. Не е ли вече време за промяна на сюжета? По-добре си лягам, че стана време за ставане. Такива са рисковете на живото предаване. Не се бавите с нас, защото който ни закача, после не успява да се върне в мача. Скапана държава, некадърни политици, на сериозно са се взели и не понасят базици. Отпуснали са задници в тежки кресла. Въобще не подозират, че ги чака Тесла. Кой каква кола си купил, кой коя решил да чука. Време някой да изхвърли буклука. Един се забавлява, а друг се отечава от тоя тук карнавал. А времето минава, живота продължава, защото всеки ден е бал.
Навсякъде е пълно с хора жадни за слава. Готови са на всичко, а дали си заслужава. Измислени хора се представят за елит. Всичките са преживели мозъчен фалит. Говорят на дуто и се правят на тежки тапанари, облечени в маркови дрежки. Живеят без грижи и без притеснения. Правят нещата с леки движения. Общество от парцали и безкрайни скандали, в които са намесени все същите педали. Няма край този шибан светски живот, в който звезда става всеки идиот. И няма да престанат да се правят на важни, и няма да престанат да играят на влажни. Но на никой не му дреме и на никой не му пука. Време е някой да изхвърли буклука. Един се забавлява, а друг се отекчава от тоя тъп карнавал. А времето минава, животът продължава, защото всеки ден е бал. Всеки ден е бал. Само майката. Дай Берковската дупова музика. Оп, дай. Точно така. Абсолютно. Bulgarian Soul. It's show time. Оп, са. Дай. А така. Още веднъж. Аха. Когато падне нощта, излизат кухите лейки. Лицата приличат на скръбни жалейки. Гърдите силиконови, краката и шпиц. Живеят в някакъв много тъп виц. Преспали са вече с всички модни пичове. От толкова секс са развили яки бичове и са много нещастни и умират от скука. Време е някой да изхвърли буклука. Време е някой да изхвърли буклука. Един се забавлява, а друг се отекчава от тоя тъп карнавал. А времето минава, животът продължава, защото всеки ден е бал. Край.